И здравейте! Хора, не съм качвала от доста време, затова нека днес да разопаковаме ето това готино слаймче на капибара и тук има някакви отдолу неща. Сега го вадим. Вау! Нека го извадим. И да, хора, вече съм извадила слайма. Нека сега малко да го размешаме, тъй като тези неща тук бяха на дъното и трябва да станат из целия слайм. Също така да кажа, че вече с Ася и Никол приключвам да качвам. Да. Това е слайма като цяло. Мисля, че е готин. И да. Като го дърпате рязко и се къса, но като го дърпате плавно и се къса по-трудно. А като мирис има мирис на ягодка. Ами хора, това беше ASMR-ът. Има някакви такива интересни неща вътре. И да. Пак ASMR ще направим. И да, хора, това беше. Чао!